организацията на събитието? Много е добре. Аз съм присъствал на много гала вечери в различни държави и съм наистина смаян. Много добре се получава. Шумен се получи така наистина много добър домакин. Хареса ми в самия град как се получи всичко, макар че е малко градче, публиката си дойде, отзова се и мисля, че стана една магическа вечер. Имаше забава, имаше шоу, имаше скетчове, песни и истински бой, истински кикбокс, което трябва и да виждаме. Имайте предвид, че ще стават само по-добри и по-добри срещи. Така виждам. Голяма конкурентност, млади момчета, гладни да направят име. Пожелавам им един момент да се озоват като мен, удовлетворени. Какво ме мотивира? Аз обичам спорта, от дете тренирам и както повечето момчета и момичета, които тренират бойни спорта, знаят, че този спорт ни кара да се чувстваме по-живи от всякога. Каквото и да правим, наистина този спорт ни кара да се чувстваме по-живи. И това още дето ни връща да минем през целия този стрес. Такъв е спорта и това е хубавото и магията на спорта, че непредсказуеме, непредвидиме. И не знаеш как. Просто трябва да си мъж и да успееш да се съхраниш и да посрещнеш дали загуба. Аз имам доста загуби, които съм преглътнал, но трудно е, но те учат много. Дали загуба или победа, важното е да ги посрещнеш мъжки. Това мога да кажа на всички млади момчета, които почват да тренират те първа или сега израстват. Публиката оценява един истински боец. Това се надявам.